От БСП категорични за преговори с Газпром. Коментар от Александър Симов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Това решение ще бъде ли взето според вас от служебния кабинет? След като чухме и пресконференцията на служебният министър на енергетиката. Предстои да видим. Чакам да видя тези конкретни действия от служебния кабинет. Но аз искам да припомня още април месец позицията на БСП беше, че преговори с Газпром трябва да има, тъй като това не е само наше искане. Дали, тогава това наша позиция беше изразена след една среща на Корнелия Нинова, заедно с работодателски организации, с хора от индустрията, които много добре знаят, че по-скъпия газ заплашва българската индустрия. И заради това, лично на мене ми е, така, да кажем, айде, политическа екзотика е да виждаш градски съвести, които излизат на протест, газ with me. Само, че това са хора, в повечето случаи, които наистина нямат представа какво точно ни казват. Значи, те са готови да плащаме по-скъп газ, готови само и само да не сме в някаква митична руска зависимост. Съжалявам, да мене това ми е смешно. Но демократична България са категорични. Нямат представа как се развива държавата. Те са категорични и вашия доскорошен партньор Демократична България. Винаги сме имали своите различия по този въпрос. Сега можем да поне да признаем това. Да, ние... И най-добре си говорите с тях. В една коалиция не е необходимо да си съгласен с всичко. Бога ми, в едно семейство съпругът и съпругата могат да бъдат, да имат различия по някои теми. Важното е, ако това вече трябва да го говорим, какво сме постигнали в сферите, в които сме имали съгласие, а в тези, които не сме имали съгласие, имаме правото да си кажем. Нашата позиция беше такава, не сме отстъпили от нея. БСП беше първата партия, която застана на тази позиция. Реагирахме остро, защото нашите партньори не взеха решението по начина, по който трябваше да бъде взето. Те ни съобщиха за него, без да обсъдено в коалиционните формати. Така че продължаваме по тази тема да имам различия. И аз даже не виждам логиката. Ние рано или късно ще стигнем до преговори с Газпром. Защото в крайна сметка, извинявайте, оставяме на страни Фейсбук статусите и идеологическите тъпоти. За мен най-важното е крайният потребител. Дали хората ще бъдат на топло през зимата? Ама и на каква цена, господин Симов? Също, ма точно заради това, дали ще бъдат на топло и на каква цена? Защото тези, които излизат да протестират в момента, все едно излизат и протестират, казват, давайте да плащаме скъп газ, давайте цените на всичко да скочат, което сигурно е много добре в една по-богата и уредена държава, но в държава като България това ще стане социална катастрофа. И заради това ние сме обявили тази наша позиция и ще продължим да я защитаваме. Добре, за мораториума няма партия до този момент, която да ви подкрепи. И от Демократична България вчера на вашето място казаха категорично, това е голяма глупост. Каквото искат да говорят, това са част от идеите, които БСП слага на масата в тази кампания. Ние, всъщност, така трябва да протича, между другото, една политическа кампания. Ние малко позабравихме този модел. Ние слагаме на масата наши антикризисни мерки, за да видим има ли възможност да постигнем съгласие по тях. Мораториум върху цените на газа, за да може поне през тази зима хората да се чувстват сигурни. Изключително важно. Мисъл за хората, пари в държавата има. Нали? Хвалят се. Чухте какво попита господин Биков? Откъде ще вземете пари за това? Да отговорим на господин Биков с неговите ярки риторични въпроси. Казва, че има 1,5 милиарда излишък в бюджета. Значи има пари, с които да се покрие това. Тези пари за какво ги трупаме? В името на някакви митични буфери или нещо друго? Нали парите в бюджета трябва да служат в полза на хората? И заради това искам да чуя повече мнения, нека да чуем повече дискусии, нека експертите да поспорят по това. Важното е в крайна сметка българските граждани да видят кой мисли за тях и кой участва в някакви политически пируети, в някакви еквалибристики, в някакви улични перформанси, в името на това да си докара някой глас повече, ама не е ясно. Добре, притеснява ли ви, че партньора ви от Продължаваме промяната купували са руски газ чрез посредници? Излязоха фактури, видяхте ги. Вижте, ако това се окаже вярно, сега очакваме проверка на институциите. Да, вижте, и прокуратура, и МВР. Трябва да видим. Нека да се окаже вярно, защото ние сега предварително... Ако се окаже? Добре, ма чакайте, ако се окаже. Сега, давайте да едно по едно да ги изчистим нещата. Нека да видим категорично доказателство, защото аз се опасявам, че до този момент ние действаме на базата на медийни пиратки, които много често се хвърлят в пространство. Казвам ли го представител на БСП,
която в момента е също изгорена от сумати медийни пиратки, които висят в пространството без абсолютно никакви доказателства. Нека да видим дали това е така. Хората в изборите ще кажат как оценяват подобни действия, ако получат реални доказателства. Но на базата на медийни пируети, на медийни жонглерства, за мен не ми се струва вярно. Не ми се струва реално. Те много експерти казаха, че сме купували руски газ. Вижте, пак да ви повторя. За мен най-голямата грешка, истинската грешка, това, което може да бъде наказано от български избиратели, беше изобщо отказът от преговори с Газпром. Оттам нататъка, преки преговори с Газпром, оттам нататъка, всичко наистина тук по тази тема трябва да се дискутира и да се дискутира в подробност. Служебният кабинет с действията си удря ли БСП? Да. А ще срина ли резултата на столетницата? Не. Кратки отговори ви давам. Защото сега мога да ги... Не, защото госпожа Нинова каза, че това е целта сега на служебния кабинет, да срине резултата на БСП и да смени ръководството. Вижте, няма да коментирам такива неща, но ще ви накажа наблюдение отстрани на един човек, който беше минал 10 дни, просто малко се изолирах от политическите събития, но от това, което виждах по вечерните новини, които минаваха пред очите ми, не съм ги гледал много сериозно, оставах с впечатление, че в България имало един единствен министър в последните 7 месеца, това е Корнелия Нинова. Корнелия Нинова това, Корнелия Нинова другото. Дали, безкрайната поредица от друга срещу Корнелия Нинова не е честен политически подход. И най-важното, тази война никой не печели от тази война. От тази война печелят самодоволните типове от ГЕРБ, които вече си мислят, че идва тяхното време отново и те ще станат желания партньор. Ето, виждате ли, силите, които искаха промяна, в момента се изпокараха. Ние тук можем да наблюдаваме такива самодоволни тиради от типа без ГЕРБ няма решение на политическата криза. Точно заради това твърди, че подходът на служебното правителство е сбъркан. Сбъркане не е късно да бъде поправен, според мен. Не вярвате ли? Но не вярвам. Добре, а защо? Защо това лично отношение към госпожа Нинова? Защото думите ви това личи. Да, и аз искам също да обясните сега. Добре, не е ли лично отношение да назначиш министър на икономиката човек уволнен от Корнелия Нинова? Смисъл, тя го каза, признаването на поста, че е удостоена с лично внимание. Вижте, не ми се влиза в тези теории, защото не смятам, че някой печели от тях. Не смятам, че някой може да е сигурен защо е това. Факт е, че ударите по БСП са си 5-10 друг. Факт е обаче, че тези удари не отслабват БСП, защото от това, което имам възможност да говоря с хората, ние имаме какво да покажем като резултати от участието си в политиката. Не се ли делят левите хора по този начин, когато виждаме този начин на говорене? Да, делят се. Тези леви хора се делят, но войната не е започната от нас. Ние не сме започнали тази война. Не сме воювали с никого. И смятам, че БСП няма причини да воюва с когото и да е към момента по този начин. В тази кампания ние сме решили да бъде съвсем различна. Не кампания като военни действия, а кампания на това какво постигнахме в социалната политика като социален пакет, кампания за това кои каузи отстоявахме и не се причупихме пред тях и какво предлагаме от тук нататък. Така че много хора ще се опитват да се упражняват на гърба на БСП. Аз вече виждам. Ще се опитват да танцуват на гърба на БСП. Няма да им се получи. Няма да им се получи. През годините изядохме много криви дървета от наши приятели, другари и какво ли не. Бивши лидери. Тази кампания няма да стане така. Добре, защо президента постъпва по този начин? Кое влошава тези отношения, този въпрос? Сигурно съм ви го задавала десетки пъти в последните години. И пак ще ви повторя, това е въпрос, който трябва президента да изясни. Един път да седне и да обясни какво е така. Пак ще ви повторям ви основната теза. Никой не печели от тази война. Дори хората, които я водят в момента, не мисля, че трупат каквито и да е политически точки, освен ако не са решили да наливат бензин в мотора на ГЕРБ. Някой иска да смени госпожа Нинова, ръководството на БСП, може би това да е целта. Ръководството на БСП не се сменя с медийни публикации, не се сменя с такива политически жонглерства. Корнелия Нинова беше избрана за председател на БСП, на пряк избор от всички членове на партията, който иска да се пробва, да изчака следващите избори, има време, всички са добре поканени, Демократична партия да заповядат да победят там. Но така, по този начин, с медийни подсечки, с изстрели в гърба, това е най-лошия вариант за смяна на един лидер, защото няма да сработи в БСП. Ние сме стреляна партия, имаме дълга, тежка, драматична история, това е и проклятие, и дар. Тоест, пак ще ви повторя, някой много грешно си прави сметката, че с медийни изстрели, скандали и интриги може да срине БСП. Ние, нашата цел в момента е да се концентрираме и наистина да предложим една добра,
програма за изборите и визия. За кое място се борите? Не, вижте, една партия не може да си задава мястото, за което се бори. Излизаме на тепиха за победа. Знам, че ще е трудно и знам, че звучи, нали, в ситуацията, в която е, но ние към момента трябва да се представим максимално добре. За мен това е важното. БСП да се представи отвъд очакванията на социолози, врачки, шамани, които се... Ми дават някъде четвърто-пето място на столетницата. Тези социолози, извън врачките и шаманите. В последните години, когато някой каже социолог, аз вече не виждам човек, който да може да вярва на социологически проучвания. И ние също сме били опарвани от такива неща. Давали са ни по-високо място, казахме се на по-ниско. Сега не ми се коментират социологически проучвания. В крайна сметка социологията е снимка на миналото. Нали, тя е снимка под преди 10 моментна, така. В момента кипят много процеси, има цял месец предизборна кампания, много неща могат да се случат. БСП може и да е една от изненадите на тези избори. И го казвам, защото виждам с какво високомерие шестват представителите на ГЕРБ. Нали, тук чух във вашето студио преди малко Тома Биков да каже колкото по-голяма е парламентарната група на ПП, толкова по-малък е шанса за съставяне на правителство. Формулата е точно обратната. Колкото по-голяма парламентарната група на ГЕРБ, толкова по-малък е шанса за правителство, защото това е партия тумор. Вижте, има нещо, което се случи много добро в последните две години. ГЕРБ са в изолация. Има санитарен кордон около тях. Виждам всичките им опити да излезат от този санитарен кордон. Ама то не бяха дивотиите за евроатлантическа коалиция. Ама дайте да се обединим тук проевропейските партии. Ема помните как гласува Народното събрание. Това, бяхте там. Това е тяхна герберска опорка, за да могат отново да се наместят във властта. Хубавото е, че този антигерб консенсус продължава да съществува. И за мен това е важното на тези избори да остане като факт. Всяка партия, която се явява и гарантира, че иска промяна, трябва да декларира. Участва ли в сговор с ГЕРБ или не? И според мен този антигерб консенсус ще остане и заради това... Нали, къде привиждате комедиите... партньори за една бъдеща коалиция? ГЕРБ. Казвате, къде виждате ГЕРБ? Не. Вие питате ГЕРБ дали или... Не, къде? Кои са вашите партньори за една бъдеща коалиция? Да си представим, че ГЕРБ не може да състави кабинет, ако те са на първо място, ако вярваме на социологията. Да, няма да бъдат на първо място, но да, те няма да съставят кабинет. Надявам се, че резултатът ще е такъв, че пак за пореден път те ще се провалят в опита си да съставят кабинет. Вижте... Това митично стабилно мнозинство, дето сега не може да го намерим. То е трудно да се намери в тази ситуация. Смятам, че БСП може да говори с партии, с които е говорила преди. Партии, които застават зад някои от нашите ясни идеи. Спомнете си, че създаването на четвърната коалиция протече много трудно. Това бяха близо 10 дни на преговори, в които направихме една програма. Направихме и своите грешки при тези преговори. Не създадахме ясни механизми в коалицията. Но можем пак да говорим с тези партии, за да видим има ли възможност да продължим. Ами ако не влязат и Демократична България, Има такъв народ, това е реална възможност. Тогава какво? За Възраждане ли? Възраждане едва ли. Аз не знам. Възраждане е партия самотник. Тяхната цел не е да управляват и никога няма да управляват, ако продължават да се държат по този начин и да разчитат на подобна екстремистка риторика. Честно казано, не смятам, че Възраждане биха влезли в каквато и да е коалиция, въпреки тяхното безкрайно и постоянно гласуване заедно с ГЕРБ. Знам ли, най-накрая ГЕРБ могат да си ги използват както по предназначение и да ги вкарат в някаква коалиция около себе си, ако смятат, че това е последния изход за тяхното спасение. Заради това ви казвам, дайте да водим разговора за преговорите, с кого може да се говори след изборите. Всичко зависи от изборният резултат, от партиите, които влезат вътре. Имаме партии, с които смятам, че сме провели управление, което имаше своите проблеми, но имаше и своите успехи. Можем да започнем и разговори с тях. Разбира се, участието в управлението не е на всяка цена. По никакъв начин, особено в ситуация, в която зимата ще бъде тежка. Трябва да има много ясен, ярък социален пакет за хората. На този, който ще управлява, влизаме ли в този цикъл от избори на избори, когато с вас, ето сега вече няколко минути говорим, че изглежда много трудно това мнозинство, независимо кой е мандатоносителя. Точно това е причината БСП през цялото време в рамките на отиващия си парламент последните няколко месеца да настоява за съставянето на правителство, защото имаше жизнеспособна формула, по която да се направи то. Защото истината е, че отново влизаме или хората очакват, виждам, че са притеснени от тази поредна спирала, в която се завъртим. Избори, провален парламент, избори, провален парламент, защото такова нещо рано или късно ще ни удари не просто до политическа, до конституционна криза.
И тогава да вече ще имам истински проблем. Това да не биде цел на някого. Мога да разсъждавам. Може и да е цел на някого. Нямам представа. Не знам. Ако е цел на кого? Ще ударим наистина обаче до момент, в който ще почнат хората да се задават въпроса, след като изборите не могат да разрешат политическата криза и този начин на управление, кое е? Разбира се, ако някой си представя, че това ще доведе след себе си президентска република, според мен е дълбоко се лъже, тъй като няма да се случи точно по този начин и заради това е много важно как ще гласуват българските избиратели днес на тези избори. Знам, че има голяма умора, аз съм наясно. Виждаме у хората, никой не искаше избори. Нека да не слушаме. Освен умори и недоверие от политически елит, така наречено. Разбира се, че цели недоверие и това е заради атмосферата, която се създаде. Но техният глас зависи наистина България да преджапа през тази политическа криза, в която ни набутаха всякакви нечисти олигархични интереси, за да могат в тази мътна вода да ловят риба. Изходът е ясно, стабилно управление с ясна програма, което може да посочи някакви изходи. Смятам, че и голяма част от партиите са си взели. Ще водите ли листи? Листа? Утре, нека да кажа така, утре на Национален съвет в 2:30, БСП ще обяви всичките си листи, целите листи и водачите, които не са обявени до тогава. Нека да изчакаме до утре. Добре. Май разбирам отговора ви като да. Те първо ще разберем. Александър Симов пред Дания Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.